Госпожо Председател, госпожи и господа министри, уважаеми колеги! Както разбирам, министър-председателят няма да дойде, но това не е новина. Новина е, ако бъде тук. Първо ще взема отношение по безумната идея на министър Москов за пръстовите отпечатъци. Да задължиш пациентите да влизат в аптеки и болници чрез идентификация на пръстите е наглост, която е без прецедент и гранича с една практика в Третия райх. С въвеждането на пръстови отпечатъци като средство за идентификация на влизане в болници и аптеки, здравният министър вменява на българските пациенти греха, че са мошенници. Не болните, господин министър, пишат разходно-оправдателните документи и не болните източват здравната каса. Аз обаче питам, на кого трябва да се взимат отпечатъци от пръсти? От болните, от пациентите или от търговците? Убеден съм, че ако трябва да се взимат пръстови отпечатъци, това е от търговците, които са една истинска мафия и това е публична тайна. Пациентските организации ви предупредиха, че ще сезират съда за идеята ви за пръстовите идентификатори. Още повече, това е много важно от юридическа гледна точка, решението за прилагането им е взето от незаконно ситуиран надзорен съвет на здравната каса, тъй като в него имало само един съветник на министъра, вас, и четирима представители на държавата. Като говоря за дискриминацията на пациентите, стигам до лъжите на министър Москов при това документиране лъжи. В разгара на скандала с ваксините, първо той каза, че са му необходими 100 000 ваксини срещу хепатит Б, но, цитирам, понеже те не отговаряли на българското законодателство, тези ваксини били за бежанците. Но справка от Агенцията за бежанците показа, че у нас има само 280 деца на бежанци. Първа лъжа, което означава, че, пак казвам, министърът лъже. В отговор на депутатско питане за износа на ваксини БЦЖ срещу туберкулоза от България за Турция, министър Москов заяви, че, цитирам, няма изнесени ваксини. По-късно се установи, че такъв износ има. Тук говорим, уважаеми колеги, за писмени лъжи. Две лъжи. А министър, който публично лъже, или трябва да подаде своята оставка, или да бъде уволнен от този парламент. Аз съм за второто. Благодаря ви.